Започвате с темата енергетика. По кои мерки за сваляне на цените на газа според вас ще има консенсус и къде ще има блокажи, кои няма да минат? Не почваме, продължаваме с темата енергетика, защото това е приоритетна тема за всички страни от Европейския съюз. Тема, която подлага на изпитание. Нашата конкурентоспособност, индустриална база, икономическа и социална стабилност, и ако тя не бъде овладяна, подлага на изпитание вече и самата политическа сигурност на Европейския съюз. Днес виждате само преди малко още един, макар и бив член на Европейския съюз, стана без правителство, Обединеното кралство. Това е резултат от липсата на овладяване на тази така тежка криза. Затова и ще разгледаме възможностите да се разработят в последствие нови мерки и механизми, които да обхващат намаляване на цената на газа чрез нови инструменти за съвместно доставка на газ, също така нови инструменти и механизми за разработване на нов референтен индекс при ценообразуването на втечнен газ, въвеждане на динамичен таван на газа, гарантиране на сигурност на доставките, а също така една мярка, в която и България има принос, това е прозрачно и солидарно използване на инфраструктурата, газопреносната инфраструктура на всички държави членки. Знаете, че ние вече сме лидер в определени важни предложения и те ще бъдат подкрепени от Европейския съюз. Но най-важната мярка, според мен, това е да осигурим достатъчно много и надежни източници на доставка, така че да има конкурентоспособност. Ще обсъждате и нова помощ за Украина. Вчера в български парламент казахте, че се надявате по-малко войнолюбци да има в Народното събрание. Нека да направим разграничение. Нека да направим разграничение. Тук не се обсъждат в момента нови пакети санкции спрямо Русия. Ще обсъдим нещо много важно. Как да се увеличи помощта за Украина, защото Украина е заплашена от хуманитарна криза в резултат на ударите, най-вече по електрическата система на страната. Така че в този случай ние ще направим всичко възможно да помогнем на Украина да преодолее тежката зима. Господин президент, в тази връзка Словакия и България са единствените страни в НАТО с ракети S-300. Словакия предостави на Украина и получи в замяна Patriot. Какво получи? Получи Patriot. Как го получи? Вие направихте ли проверка? България защо не направи също? Словакия какво получи? Patriot. Словакия не е получила Patriot. В Словакия има два дивизиона, които са съответно немски и нидерландски. С немски и нидерландски военнослужащи, и Словакия няма нищо общо, освен тези дивизиони, да ги включи в своята обща интегрирана система за ПВО. В някой момент те ще преценят кога ще се тръгнат. Словакия няма Patriot. Словакия те първа ще трябва да се доставя Patriot, да направи своите поръчки, своите схеми за плащане, някой ден да си го плати и така нататък. Това ще стане след доста време. Така че ще ви помоля, вие като така сериозни медии, проучвайте информацията и тогава осведомявайте хората какво на практика се случва. Благодаря. Господин президент, моля ви коментар за българския парламент. Какво ще обясните на колегите си тук какво се случва в България? Това не е лесна задача и вие как ще го коментирате? Ами, вижте, самия факт, че аз отново съм тук, те вече взеха да свикват и това не е добре. Това не е добре. Ние крайно време да намерим изход от тази политическа криза, в която се намираме в момента. Аз силно се надявам разумът да вземе връх, нашите народни представители най-сетне да конституират Народното събрание. Това означава да се обединят поне около председателя на Народното събрание, за да може то да започне да функционира. Да се конституират съответно парламентарните групи, да започнем консултации, защото в момента и това не можем да направим. И най-важното, това е механизма на работа на Народното събрание. Но ние очакваме то да даде продукт. То в момента се занимава изцяло с вътрешни проблеми. Вече втори ден. И просто очудващо е, че още в началото на Народното събрание, вместо да даде резултат при неговото свикване, то започва с конституционна криза. Така че важно е продукт. И този продукт означава да бъде прият бюджет. Изключително важно. Да бъдат прияти подготвените от служебното правителство
проекто закон и по плана за възстановяване и устойчивост, за да можем от тук да дойдем съответно да си искаме траншовете по този план. И най-важното да проведем реформи, които липсват от години, съгласно тези проекто закон. Господин президент, преди малко в парламента лидерът на БСП попита дали не се върви към унищожаване на парламентаризма и към еднолична власт. Как коментирате това нейно изказване? Ще го коментирам така. Лидерите на политическите партии, особено парламентарно представените, трябва да поемат най-сетне своята отговорност, да направят така, да привлекат така българските граждани към урните, че да имат едно много по-сериозно представителство и да не се стига до тук. Благодаря.